Група от шестима ученици и четирима преподаватели от Добричкото средно училище Любен Каравелов са под карантина. Превантивната мярка е взета, защото са се завърнали от Южна Италия, където са били на обмяна на опит по програма Еразъм. Децата са се прибрали на 22-и събота и от тогава им се брои карантината, макар че те са били един ден на училище и след това на втория ден вече са ги върнали. Когато няма никакви признаци, няма контакти с болни, си стоят у дома. Няма лечебно заведение или някаква по-тежка процедура, но личните лекари би трябвало да ги наблюдават. Друга група от 20 ученици и 4 ръководители от гимназия Тимирязев, Каварна, в момента е на около 8 км от Милано, където практикуват във ферма по същата образователна програма. По принцип имат купени билети за 1 март. Обаче се търсят възможности. Единия вариант, нали, ако има възможност някъде в самолети да ги вкарат, защото те са 20 деца с 4 ръководители, да ги вкарат на групи по 4-5, нали, да могат да се вмъкнат там. Ако не, другия вариант остава първи. Вие разговаряхте ли с директорката, която е с тях? И какво е настроението? Как се много добре се чувстват, няма никаква паника, даже се учудват защо при нас е така, но осъзнават, че има рискове и трябва да се приберат. И те самите търсят възможност за по-ранно прибиране. Има ли паника по училището? Родителите как реагират? Реагират предимно тези, чието деца са в момента в Италия. Но като говорят с тях, разбират, че проблем де-факто няма. Всичко е профилактично. Вчера в регионалното управление е пристигнало писмо на министъра на образованието, с което се забраняват ученическите екскурзии в Италия.